И тази събота ще говорим за грип, защото все още сме в разгара на епидемията. Мой гост е вирусологът професор Радка Аргирова, председател на Българското дружество по медицинска вирусология. Добро утро, професор Аргирова. Добро утро, добро утро. Здрава ли сте? Успяхте ли да се опазите от грипа? Да, здрава съм, благодаря. Опазила съм се. Аз още на 1 октомври съм се имунизирала и това го правя всяка година. Нека сега видим картата на България с обявената грипна епидемия в някои области на България. Вижда се, че наистина грипа се движи от изток на запад, като да. В момента така малко повече в централната част на България има повече случаи на грип. Но като че ли миналата седмица бяха 8 области, сега са 6, варират. Или каква 5, е ситуацията? Да. Сега смятам, че ние се намираме в момента съвсем близо до пика или дори вече наближава пика, тук до няколко дни на тази епидемия. Така че мисля, че отиваме към... След този пик ще започне едно спадане. Особеност на тази годишната епидемия е първо това движение от изток към запад. Второ това, че не цялата страна е еднакво засегната. Общо заето друг път, като че ли едновременно се засяга страната. Този път не е така, съвсем ясно е. И някак като че ли София, столицата се опази до сега? Да, има такова нещо. София има значително по-ниска заболяемост, отколкото да кажем дори София област. Както виждам тук и на вашата карта, София област е по-в червено, така отколкото град София. Другото, което е интересно е, че се засягат освен възрастните хора, за което го знаем, над 65 годишна възраст, това винаги е така, и младите хора до към 20 годишна, 19-20 годишна възраст. Това е обяснимо. От една страна те имат по-намалени защитни сили поради това, че дълго време или по-дълго или по-късо време бяха в състояние извън училище, а сега изведнъж се срещат големи колективи отново заедно. Така че ясно е, при едно такова въздушно-капково заболяване не ме очудва това. А разминахме ли се от национална грипна епидемия? Аз мисля, че да. Мисля, че да, защото както и да го гледаме, вие знаете, че ние всяка седмица в Министерството на здравеопазването разглеждаме подробно абсолютно всички данни по области и в София специално. И струва ми се, че няма да има национална грипна епидемия. Поне за сега е така. А в последните дни чух експерти да казват, че ние се държим като развързани. Т.е. вече не спазваме противоепидемичните мерки, не ходим с маски, струпваме се с хора. Това причина ли е за бързото разпространение на вируса? Това е причина за разпространението на вируса, обаче тук е много важно на кое място става това. Например, в една концертна зала, в един киносалон или някъде, където са много хора, добре е, и аз наблюдавам, сама виждам, като посещавам такива места, че доста от хората носят лицеви маски. Но, например, в транспорта положението често е много тежко, трагично. Просто киха се, кашля се, без да се така за устата и носа да се защитават. Хора болни пътуват много. Моя призив е, ако не се чувствате добре, това е най-простото, което може да се направи. Останете си вкъщи просто. Добре, кои са първите симптоми? Нека отново да ги споменем и кога да започнем лечение на грипа? Така, това са два отделни въпроса. Първите симптоми са обикновено при грип настъпват много бързо, 1 до 3 дни, даже не по-скоро към 1 ден, много бързо след заразяването, даже до там, че човек може да каже и кога точно се е заразил, от кога са започнали тези хрема, например, суха кашлица, втрисане, температура. Много характерни са болките по цялото тяло, като мускулно-ставни болки. Такива неща, когато започнат, почти е сигурно, че става дума за грип. И основното разковниче, колкото може по-рано да се започне лечението. С антибиотик ли? Нека отново да попитаме. Не. Стига с тези антибиотици. Не. Антибиотиците са средство срещу бактерии. Това е вирус. Имаме си
производство и българско включително. Има и по аптеките, и Тамифлу, и Ебилфумин. Това е българския препарат Тамифлу. Има и други препарати. Знаете, личните лекари знаят много добре това. Веднага трябва да се започне тяхната употреба, включително и при деца. И при млади хора също. Не страдат ли повече децата обаче сега от грипа? Повечето детски отделения са пълни или са болни от други вируси, които също циркулират из страната? Да. Има и други вируси. Отново, такива, които се разпространяват въздушно-капково, такива са, например, риновирусите, аденовирусите, респираторно-синцитиалния вирус. Имаме респираторно-синцитиален вирус. Това са у малките деца, които предизвикват бронхиолити, могат и много тежко да протичат. И понеже картината е една и съща, дихателната система реагира по един и същи начин, затова е много важно да се консултирате с лекар, за да може да се сложи точната диагноза, което пък има отношение към лечението и прогнозата. Сега вие в началото на разговора казахте, че сте вакцинирана срещу грип. Националната програма за подобряване на вакцинопрофилактиката сега беше обновена, актуализирана и целта е за тази година да се достигне 25% вакцинирани над 65 годишна възраст. Колко реалистична е тази прогноза? Защото сега сме на много ниски нива. Сега сме на много ниски нива, но първото, което искам тук да кажа е, че при грип една от особеностите е, че и по време на епидемия може да стане вакциниране. Общо взето това не е прието в медицината, но тук може. Така че тези, които биха искали да се вакцинират, особено по-възрастните, могат сега да го направят. Ще бъде ефективно. Доколко ефективно ще бъде и доколко ще бъде изпълнено, сега не мога да ви кажа, защото имаше период дълъг, сравнително дълъг, в който нямаше ваксини, очаквахме. Това, разбира се, е нещо, което е свързано и с предишни доставки, с предишни заявки. Така че заявката, че искаме да стигнем 25% е чудесна, до година даже повече 35% в програмата. Това е чудесно, само че това ще го изпълнят хората, които се вакцинират и те трябва да бъдат сигурни, че биха искали да избегнат усложнения, хоспитализации и дори фатални случаи. Професор Аргирова, за финал да ни кажете едно изречение за новия вариант на COVID XBB.1.5, който върлува в щатите. Да. Има ли го вече в България? В щатите върлува, даже става доминантен. А в България миналата седмица беше доказан вече такъв вариант. Така че има го вече и в България. Тежко ли протича? И не само този вариант, но и неговите предшественици, така да се каже, от които е възникнал. Не протича тежко. Протича по-скоро... Тежестта се състои в това, че е много заразен. Много повече хора може да зарази, дори и такива, които са имунизирани, защото заобикаля имунния отговор, който сме получили от предишни ваксини и още по-добре може да се свързва с рецепторите на нашите клетки, т.е. много по-заразен. Забележете, този вирус и тези омикронови субварианти вече действат не един по един, а са като една малка армия от няколко варианти, които ни атакуват. Това много ясно показва, че вируса се мъчи да оживее, да оцелее самия той и че ние вече наистина сериозно започваме да му пречим, което е много радостно и хубаво. Така че продължаваме с проследяването на това какъв е генетичният състав. Много ви благодаря за този разговор, професор Радка Аргирова, за вирусите, които циркулират в страната. А сега